Замисляли ли сте се някога защо повечето християни по света ходят на църква в неделя, когато в Библията и по-точно в 10 Божи заповеди се говори за събота? Това е един от онези въпроси, които отварят врата към една невероятно интересна и сложна история. Днес ще се потопим точно в нея. Повечето от нас са чували за 10 Божи заповеди, а четвъртата от тях изглежда доста ясна, нали? Помни съботния ден. В нея се говори за седмия ден от седмицата като ден за почивка и поклонение. Няма много място за интерпретация. И тук идва големият въпрос. Ако заповедта е толкова категорична за седмия ден, събота, как така милиарди християни днес приемат неделята, първия ден от седмицата, за свой свят ден? Отговорът не е никак прост и ни връща назад цели 2000 години през лабиринт от богословски дебати, политически натиск и културни промени. Добре, за да се ориентираме в тази сложна тема, ето нашия план. Първо, ще видим каква е била оригиналната идея за съботата. След това ще проследим как се случва преминаването към неделя. Ще разгледаме и една много интересна теория за ролята на Рим в този процес. И накрая ще видим какви са трите основни гледни точки по въпроса днес. И така, нека започнем от самото начало. За да разберем промяната, първо трябва да сме наясно какво е представлявала съботата в оригиналния си библейски контекст. Всъщност, идеята за съботата е по-стара дори от 10 заповеди. Тя се корени в самият разказ за сътворението в книгата Битие, където Бог работи 6 дни и на 7-я си почива. Така съботата става символ на завършеност, на почивка и на възпоменание за сътворението. Векове по-късно, в Новия Завет, самият Исус коментира темата и вместо да отмени съботата, той всъщност потвърждава нейната цел. Казва, че тя е създадена като дар за хората, а не като бреме. И с думите, че е господар на съботата, той се поставя като върховен авторитет по въпроса. Добре, след като установихме, че основата е бил седмия ден, какви доказателства имаме за преминаването към първия ден, неделя? Тук историята става наистина динамична. Може би най-важното, което трябва да се разбере, е, че тази промяна не е станала с щракване на пръсти. Не е имало събор, на който изведнъж всички да са решили отутре сме в неделя. Това е бил един бавен, постепенен процес, продължил векове. В началото, през първи век, много от първите християни, които били евреи, продължавали да спазват съботата. Но постепенно, както виждаме, се появяват нови идеи. Ето един от ранните гласове в тази посока е Игнатий Антиохийски, около 110 година. Ранните църковни водачи започнали да търсят начин да свържат денят за поклонение с най-важното събитие в християнството – Възкресението на Исус, което се случва в първия ден от седмицата – неделя. Така се ражда концепцията за Господния ден. И тук нещата стават още по-интересни. Историческите източници ни показват нещо ключово. Докато много църкви по света продължавали да се събират в събота, две места се откровяват – Рим и Александрия. Там тази практика спира. Това е сериозна улика, че центърът на промяната е бил именно в столицата на империята. И тази улика ни води директно към следващата част от пъзела, така наречената римска връзка. Нека видим как една убедителна историческа теория обяснява защо точно Рим е бил толкова важен в тази промяна. Тук се появява една доста убедителна теория от учения Самуеле Бакиоки. Според него, ключът към промяната не трябва да се търси в Библията, а по-скоро в политиката, културата и социалния натиск, които са се случвали в Римската империя. Той твърди, че преминаването към неделя е било съзнателно усилие на християните да се разграничат от юдаизма. Идеята е, че няколко мощни фактора се събират в едно и също време и място – Рим. Първо, след няколко еврейски бунта, в империята се надвига силна вълна от антиюдаизъм. Второ, Рим започва да приема закони, които правят спазването на еврейски практики, включително съботата, политически рисковано. Трето, имаме и културен елемент. Неделята вече била почитаемия ден на слънцето за популярни езически култове. И накрая, четвърто, църквата в Рим, която се стремяла към лидерство, съзнателно е насърчавала своите практики като неделното поклонение, за да покаже, че християните са различни от евреите. И вижте как само за няколко века това, което е било просто тенденция, се превръща в официален закон. На Лаодикийския събор през 4 век вече се казва директно – християните не трябва да почиват в събота, а тези, които го правят, биват обявени за анатема, дума, която означава да си отлъчен от църквата.
Добре, цялата тази бурна история ни води до днес. Каква е ситуацията в съвременното християнство в резултат на тези събития? На практика днес можем да обобщим 3 основни гледни точки. Първата и най-разпространена е тази на повечето католици, православни и протестанти. Те почитат неделята като Господен ден в чест на Възкресението. После имаме църкви, като адвентистите от седмия ден, които се придържат стриктно към съботата, следвайки четвъртата заповед буквално. И накрая съществува и трета, несъботянска гледна точка, според която физическия ден за почивка е изпълнен в лицето на Христос и истинската почивка е духовно състояние, а не конкретен ден от седмицата. И така, ако трябва да извлечем едно заключение, то е това. Преминаването от събота към неделя не е било просто решение взето за една нощ, нито пък се основава на ясна библейска заповед. Това е резултат от един наистинско сложен исторически процес, в който са се преплели и богословие, политика и култура. Разбирането на този процес обяснява защо и до днес няма пълен консенсус по въпроса. И всичко това ни оставя с един последен въпрос за размисъл. Отвъд историческия и богословски дебат за събота или неделя, в нашия забързан свят, който никога не спира, може би по-важният въпрос не е кой точно е денят, а как изобщо намираме време за почивка, за святост и за презареждане. Първоначалният принцип за свещена почивка остава силна и актуална идея и до днес.